призракът на излъганите надежди от пирамидите от средата на 90-те години все още витае, все още е жив, споменът за тях. Дали обаче има актуална версия на пирамидите, които си спомняме от средата на прехода? Дали има нови схеми, по които уж ни предлагат да забогатеем лесно, а в замяна на това изгаряме с хиляди? За това ще си говорим в следващите минути с нашите събеседници. Бъдете внимателни и не пропускайте тази тема, ще е полезна за всички ни. Разговора ще водим заедно с колегите от Капитал, Калина Горанова, Николай Стоянов, работили по тази тема и то съвсем наскоро. Също така Емил Хърсев и Стефан Чолаков, пък него го познаваме като автор на един от най-хитрите банкови обери през годините на прехода и не само, разбира се, по тази тема. И Александър Иванов, адвокат. Доброто на всички, доста широк формат направихме, но има какво да кажем по тази тема. Да кажем, че повода да ни гостувате днес е нашумяла схема с фирми, които се представят като фирми от света на мрежовия маркетинг. Едно модерно словосъчетание. Какво се крие обаче зад него? Колегите от Капитал направиха свое разследване и повода да ви поканим е точно това. Разкажете ни какво представляват тези фирми. Първо, самото понятие мрежов маркетинг е познато по света. Има си фирми, които оперират по този модел от години. Част от тях са признати и работещи. По-скоро проблемът е да се намери тънката граница между схема, която се опитва да ви измами и да ви вземе парите, и реална опция да си докарвате доходи. Сигурно има и хора, които само това работят, които си изкарват пари. Вие какво видяхте? Знам, че сте ходили на презентациите на въпросната фирма в София. Тя така в Пловдив си прави своите... Няколко фирми всъщност, да, но вие влезли вътре, има и снимка ваша. Да кажем как работи една такава Какво видяхте хора също? Ние отидохме всъщност на нормално тяхно събитие, което си презентират продукта пред хора. Най-често това са, голямата част са млади хора, които бяха там, доведени от познати и от приятели, с обещанието, че ще се запознаят с нещо уникално, нещо ново, възможност да си докарат финансова независимост лесно и бързо. Обикновено тези хора са доведени без предварително да им е казано в детайли какво ще бъде. Така ефекта, предполагаме, е по-силен, така че на място ще можеш да се изненадаш, да чуеш изведнъж как даваш едни 50 лева, 100 лева, 1000 лева или нещо, и после слушаш истории на хора, които благодарение на това за няколко месеца са изкарали доста по-внушителни суми. Калина да допълни, виждам, че тя се развива доста бурно през последните няколко години. За първи път така се срещнахме с нея, може би беше 2011 година. Тогава събитието беше много по-малко, в един много по-малък хотел близо до Централна гара. Сега, 3 години по-късно, нещата са доста по-мащабни. Явно са понатрупали средства. Така че... Как изглежда схемата? Ти даваш едни 50, едни 100 лева и какво се случва след това? Имаш различни опции. Ако решиш, може да станеш техен съдружник, като тогава трябва да платиш една определена сума пари, като това ти гарантира един по-голям приход. Първоначалната част на презентацията компанията изглежда като компания за мултилевел маркетинг, представя ви продукта, който тя предлага, и границата е от втората половина нататък, когато реално ви се показва, че вие можете да станете съдружник, да дадете едни пари и това да ви гарантира повече приходи, като привлечете свои познати приятели, които да ви помогнат да избиете вашето вложение. Чрез тях всъщност да спечелиш. Господин Хърсев, това, което чувате... Пирамида ли? Какво е? Сега. Значи, разбира се, че става въпрос за система за мрежова измама. Тези схеми са различни. Значи, най-общо бихме могли да кажем, че всяка една от тях се отличава с два такива параметъра, в които се отнася в финансови и в реалния свят. Една част от потока на пари отива за разходи за потребление на продукти и услуга, която се предлага,
и друга част отива за разпределение на доход. Нали, това са двата компонента във всичките тези случаи. От Варненските пирамиди до тези, които разглеждаме в момента, до, примерно, да речем, американските схеми за събиране на дарения. При финансовите пирамиди, които познаваме от Варна, там става въпрос за класическите схеми на Понси. Значи те са матрични, те са равнини. Тези, за които говорим, са пирамидални, т.е. те са мултилевел на няколко на различни нива. И тук виждаме, че използват продукт като нещо ново. Именно. Значи, тук имаме една част от парите, които се плащат, са цената на самия продукт, който се продава. Нали, примерно, независимо дали ще събираме някакви билки, ще продаваме, нали, за чайове, имаше такива истории. Не знам дали трябва да се оповестяват фирмите, нали, за тези продукти. А други, примерно, чисто финансови. При тях разхода за потребление е нула, всичко е финансов поток. Нали, това са класическите схеми на Понси. Така. И тук имаме класическо съчетание за последните години на разпределение едновременно на продукт, дистрибуция на продукт и разпределение на финансов доход. Те могат да бъдат различно хищни, тези схеми. Просто пирамидата може да е по-скосена, и тогава тя много бързо, нали, ще експлодира като гъба, бързо ще акумулира доход и бързо ще се разпада. Проблема с всичките тези схеми е един. Те си играят с две слабости на човешката природа. Първата лакомията и втората тъпотията. Лакомията, защото му казваш, нали, как бързо, нали, примерно се забогатява. Да, и това е вярно, ако си горе, нали, близо до върха на схемата, защото тогава цялата основа под тебе работи и получаваш някакъв пропорционален доход от нея. И другото е тъпотията да се сетиш, нали, че примерно, ако на всяко звено, всеки един участник в тази мрежа, нали, пирамидална, има по 4, нали, завербувани от него, негови подизпълнители, всеки има по 4, примерно на 16-то ниво на тая схема, до 16-ти етаж, просто участниците в схемата трябва да са повече от дееспособните граждани на България. След малко ще си поговорим за това доколко е законно и има ли възможност да изгорим с много пари. Стефан Чолаков, каква е връзката между финансовите пирамиди от средата на 90-те и това, което виждаме сега? Ами, ще ви кажа, според мен, това, което се прави в момента, то е замаскирано като потребителски общности, като потребителски клуб, в който хората се събират, първо им се обещават отстъпки в обектите, които пазаруват. И след това част от парите всъщност отиват нагоре по пирамидата, това, което каза и господин Хърсев. Но няма общо с пирамиди, според мен, няма общо с пирамидите, които бяха от средата на 90-те години. Тук животът е много по-дълъг, докато там нещата се случваха в рамките на една година. Хората виждат, че не си получават. Въпросът е ефекта и резултата след това дали няма да е същия, както при финансовите пирамиди. Рухването на хората. Според мен животът тук ще е по-дълъг, тъй като вложенията са много по-малки. Тук става въпрос за между 20 и 50 лева в различните фирми, които се занимават с това нещо. Господин Хърсев, нещо. Вредата е различна при тези, при класическата схема на Понзи, която симулира инвестиция. Нали? Тоест човек си въобразява, че той влага една сума и след това тя му се дължи обратно заедно с дохода върху него. Докато в този вид многоетажни маркетингови схеми идеята е, че ти потребяваш. Значи тя е измамна от самото си начало, тая схема. Тя се върти около създаването на илюзия за някакъв уникален продукт. Примерно, правим една смеска, след 20 от какво ще я направим. Нали? Желателно да е, примерно, да речеме кафе. Специална комбинация кафе, но като го пинеш, просто цял ден си като пушка. Нали? И те ползват тези общности. Измамната идея, нали, че всъщност потребителя е и дистрибутор. Въпросът обаче, ако има измама... Тази граница, за която колегата говореше, нали, смисъл докъде да се слага границата между нормалната дистрибуторска схема, каквато имам да речем всички застрахователи. Всички до един застрахователи работят с агенти, които не са техни щатни служители. Автокъщи, каквото се сетите, би могло да ползва агенти. Щатите имат една такава практика, да ви кажа. Значи, ако една такава система за дистрибуция разпределя повече от 70% от продукта извън себе си, т.е. на лица независими, на крайни потребители, които не участват в схемата, и тя счита за легална.
Прекрачили си в тази граница. Да дадем само думата и на Александър Иванов, който е адвокат. Всъщност колегите от Капитал се допитват до различни институции, за да проверят законно ли това или не. Потребителите също сте питали. Само преди той да отговори, а какво ви отговориха пък оттам? А оттам ни отговориха, че е постъпила до този момент една жалба за конкретната компания. Ние ги запитахме за няколко подобни схеми, които имахме подозрения, че може да са пирамиди. Казаха, че е постъпила една жалба за една от компаниите и в момента се прави проверки. Предстои да се произнесе комисия. Александър Иванов, как сме защитени в една такава схема? Решаваме да изкараме бързо и лесни пари. Вижте, аз бих искал да направя тук следното разграничение, тъй като се правят референции към пирамидите варненските от едно време. Има регулиран сектор, финансовия сектор, в който вече е невъзможно толкова очевидно да се случат измами, пирамиди. Тоест не можем да изгърмим с 1000 лева в една такава схема, така ли? Не, само да довърша. Мисълта ми е, че в нерегулираните сектори, каквито са услугите, предоставянето на услуги, продажба на стоки, зад каквито услуги се прикриват подобни схеми за мрежови маркетинг. Всъщност, за да използвам лексиката на господин Хърсев, законът не може да опази хората от лакомията им, нито от глупостта им. Но това, което може да направи и това, което защитава потребителите, всъщност е правото им да вземат информирано решение и да си носят последиците от това, но да не бъдат заблуждавани за условията на играта и резултатите от нея. Има ли такива заблуди в този случай? Вие на какво се натъкнахте? Заблуждаващи елементи, когато ви рекламират, които се опитват които се оплакват? Има група във Фейсбук, която е... Да, видях, че има такава и тя е много активна. Хиляди хора така, че там човек може да се ориентира за някои неща. А това доколко с какво може да изгърмиме, освен първоначалната вноска, за да се включим в такава компания, да станем сътрудник. В последствие започват всякакви предложения за участие в обучение, например, които могат да променят живота ви, поне според рекламата. Според рекламата, да, които не са на ниска. Да, които са, и не са на ниска цена. Какви суми можете? Могат да стигнат. Примерно, бяхме на една презентация на една друга компания, която се занимава с евтини почивки. И там ставаше въпрос за едно обучение в Флоренция, мисля, че беше за около $600, като на тях им го даваха промоционално за 500. И накрая се събра на един автобус с хора, които да отидат на това обучение. Как им действат психологически, според вас? Вие сте видели техниките, които използват със сигурност? Вие описвате и хората, които са там много така елегантно облечени, с модерни телефони, хубави обувки. Самата презентация е структурирана така, че някакси да канализира вниманието основно към обещанието за висок доход. Тоест започва се от самия продукт в началото, от възможност за пазаруване с отстъпка, от възможност за пътуване ефтино и постепенно с реплики от сорта, не си мислите, че само за това ви поканихме, има и още. Сега ще чуете вече истински интересната част. Започва да се канализира вниманието към това, че всъщност можете да печелите от това. А хората вярващи ли ви се струваха, които са там, абсолютно така вманиачени на тази тема? Една голяма част от хората там са вече част от структурата. Тоест, издигнали са се вече. Да, т.е. те са довели евентуално хора, които искат да включат в своята мрежа. Като цяло имаше и скептични хора, но една голяма част са по-скоро с притъпени усещания и с очакване, че наистина може да... Един сигнал от Фейсбук, Йонко Иванов, не знам дали говори за същата схема, но казва: мои близки приятели изгоряха, единия с 10 000, другия с 2 000. Дадоха на юнашко доверие пари на фирма, която въвеждала нов интернет продукт. Сбирките като на секта, сигнала е от Варна. Само да кажем, че ние се опитахме в рамките на последните 3 дни да се свържем с представители на една от големите фирми, която вече така има сериозна мрежа. Никой обаче не пожела от тази фирма. Искам да попитам само... Която е спечелила фирмата. Според мен не е необходимо хората да отидат там. Това е основното. Да им кажем на хората, че оттам не се печели. Оттам забогатяват тези, които са създали самата схема. Тя е законна, сравнително законна.
но печели се от глупостта на хората. Закон обаче не се плащат данъци. При мултилевел маркетинг схема, с по 4 елемента на всеки етаж в схемата, при 16 етажа 87% и няколко десети са доказано, математически доказано губещите. Останалите са печелища, тези, които получават пари от цялата работа. Но идеята от изначално порочна, изначално измамна. Тя обръща нормалния пазарен контакт между производителя и потребителя. Нормалното е производителя на една стока да вложи пари за оборотен капитал, да образува своята мрежа за дистрибуция и да информира потребителя за обективните качества на своята стока. Тук нещата се обръщат като в едно посветителско общество, независимо дали секта на кришнари, евангелисти, сатанисти и каквото и да било. Тук ти хващаш потребителя и му кажеш, не, ти ще си от нас, ти ще дистрибутираш. И започваш да му кажеш, дай сега ще науча как ти на другите им кажеш колко е хубав нашия продукт. Тоест ти го обръщаш самия потребител, да не го информира за качество на продукта, му кажеш как той да изтъква предимствата на продукта пред трети лица, индоктринирайки го и превръщайки го в един послушен консуматор на това, което предлагаш. Може ли обаче, веднъж като влезем в тази схема, като потребители, като участници, съдружници, както е написано във вашия материал, да съдим след това тази фирма, да искаме по някакъв начин компенсация за, примерно, първоначалната вноска и всичко, с което сме се набутали? Към мен е въпрос, предполагам. Да, по принцип в някакъв ограничен срок от време това е възможно. Тъй като проблемът при тези схеми, те са много сложни за разбиране. Дори високоинтелигентен човек, като прочете тази сложна структура от мрежи, то може би на това се разчита, позициониране, че хората не се задълбочават. Всъщност идеята е, че преди да дадеш парите и да влезеш в това, да видиш как работи, не можеш да си го представиш и реално да си дадеш сметка какви са усилията и какви са приходите и разходите. По отношение на потребителската защита, за това е предвидена възможност в Закона за защита на потребителите да се откажем от сключен договор в рамките на 7 дни след като сме го сключили. И това е съвсем логично, тъй като след като видим какво сме си купили, ако не сме доволни и не сме имали информация, трябва да може да се откажем. Интересно е, че тези схеми, които са измамни, по правило в условията си изключват това право на потребителите. И вероятно, ако може би с малки буквички и с въздал. Не с малки буквички, но като имате 30 страници сложен текст, надали много хора ги четат. Особено тези, които мислят за бърза печалба. Да, те четат там за големите пари. Но въпреки, че са изключени от условията им, това не прави изключването валидно. Тоест, ако някой си поиска обратно парите, вероятно ще му кажат, не, ето тази точка, тук сте се съгласил, но този човек не трябва да се отказва и трябва да каже, върнете ми парите. Обикновено ги връщат. Но вижте, тук при схемите с маркетинг, с измамен маркетинг, няма вноска. Всъщност, ти купуваш определено количество от продукта. Това е цялата работа на смисъл. Имаме класически договор за покупко-продажба. Да, в рамките на 7 дни вероятно може да върне стоката. Но те в рамките на тия 7 дни са запленени от идеята. И те са индоктринирани в момента в тези посветителски събрания, които се наричат обучения. Значи там става въпрос включително за много брутална сугестия. Включително песни се пеят, викове се викат. Ама виждате, и в луксозни хотели се случва сбирките. Разбира се. Само секунда на няколко мнения, защото е важно зрителите да се включат и те в разговорите и дават примери. Надя Дилова, няма да споменавам фирми в момента, но говори за първоначална инвестиция $500. Условието е бързо да се реагира, за да си от първите. Всичко, което коментирахте, е вярно, казва тя. Всички говорят с думата секта. И още едно, само ще помоля колегите все пак да не показваме абсолютно отблизо коментарите, за да не се виждат имената на фирмите. Дойчинова, Любниела, споменава тя тук напише от кой град, но все едно каза, че нейна позната я накарала да внесе 1800 лева, увещавала, че до седмица ще си ги върне тези пари с нейна помощ и после ще започне да печели още пари. Така вече година и половина, ни вест, ни кост от връщането на парите ми, тези пари ми трябват, казва жената. Кажете само, със сигурност ще имаме време за по едно изречение от всеки да ни кажете първо, Николай и Калина, вашия извод от това разследване, от това, което видяхте. Опасно ли е да участваме в такива схеми? Законно ли е, незаконно ли? Човек по-скоро трябва да си дава сметка за някои неща преди да реши дали да се запише или не. Като
това, че риска да загубите е много по-голям, тъй като загубилите винаги са много по-голям процент от спечелилите, че не е редно да ви искат първоначални пари, за да се включите в подобно нещо. Също така, че това е малко несправедлива схема, тъй като вие реално не може, колкото и да сте талантлив, колкото и старания да полагате, вие не може да растете в тази структура, а и също така това, което ви се казва, че примерно това е възможност за един ваш собствен бизнес, тази независимост е илюзорна, тъй като вие на практика сте тотално зависим от съществуването на тази фирма и в момента, в който тя изчезне, изчезват и вашите... Виждали сме ги тези неща в други форми. Благодарим ви за това участие. Темата продължаваме със сигурност и в следващите дни ще се опитаме да я... Всеки може да си направи така пирамида, мога да ви кажа. В интернет има обилен материал. Напишете примерно пирамида, скам, фрод и така нататък и ще попаднете на сайтове за защита, които обясняват методите на работа. Просто копирате ги. Няма да си правим пирамиди, надяваме се да не изгаряме с пари. Благодарим ви за участието. Важна дискусия. Ще продължим този разговор. Много зрители ни пишат с много сигнали, които ние ще проверим. В 6 часа отново в понеделник бъдете с нас. До тогава.